Живот мой, живот мой, колко пъти си ме вдигал, за да ме хвърлиш още по-силно в кълта. Колко пъти си ми показвал хора, които изглеждат истински, а после си ми доказвал, че не всеки, който се усмихва, носи добро в себе си. Понякога ме караш да вярвам, че съм на правилния път, а после, че пътят изобщо не съществува. Показваш ми любов и в същото време ме учиш какво е самота. Живот мой, научи ме да не очаквам, за да не се разочаровам. Да не давам всичко, за да не остана с нищо. Да мълча, когато имам най-много какво да кажа. Показал си ми, че най-силните не викат. Те просто си тръгват, тихо, с глава наведена, но с душа изправена. И че не всеки, който губи хора, е загубил. Понякога просто си е върнал себе си. Живот мой, боли, но пак вървя. Падам, но пак ставам. Защото ако има нещо, което съм научил от теб, то е, че дори най-тежките нощи свършват и дори най-счупеното сърце бие. Живот мой, благодаря ти, не защото беше лесен, а защото ме направи човек, който вече не се плаши от бурите.